Ковриков, Станка Пенчева, Методий Григоров, Георги Величков, Цончо Родев, архитект Методи Тотев, Генко Генков, Пламен Марков, Надя Неделина, Николай Евров, Йордан Янков, Антон Дончев, Борислав Чекринов, Йордан Парушев, Атанас Парушев, Александър Морфов, Теодосий Спасов, Тодор Терзиев и Петър Льондев. На криза. Една община може да бъде привлекателна именно с културата си традиция и с това как я представя на съвременните ценители. В България има много общини, които превръщат своите културни празници и фестивали в национални събития. Мисля, че за Сливен това е напълно реално да се случи. Всички чухме имената на десетките творци, писатели, поети, музиканти, актьори, художници. Те са били и остават духовната визитна картичка на нашия град. Общо.